Замислял ли си се защо въпреки всичко, което имаш в живота си, понякога се чувстваш празен? Защо въпреки усилията ти да правиш всичко правилно, щастието ти все още ти убягва? Ако си се чувствал по този начин, знай, че не си сам. Много хора, включително тези, които изглеждат най-успешни, минават през моменти, в които щастието изглежда като далечна и недостижима мечта. Но нека поговорим за щастието. Истинското щастие не е просто състояние на постоянна радост. То не е липса на проблеми или перфектен живот. Щастието е усещането за удовлетворение, смисъл и връзка с себе си и света около теб. Но понякога това усещане може да се изгуби. Може да изпитваш чувство на неудовлетворение, дори когато всичко изглежда наред. Може да усещаш празнота, която не разбираш, и да се чудиш как да я запълниш. Ако не се чувстваш щастлив и не знаеш защо, това не означава, че нещо не е наред с теб. Може би просто си забравил какво означава да се свържеш с себе си. Може би си се изгубил в шума на ежедневието, в стремежите за успех, в опитите да угодиш на другите. Животът понякога ни отвлича и ни кара да се съсредоточим върху неща, които не са наистина важни. И когато това се случи, губим връзката с това, което наистина ни прави щастливи. Може би причината да не се чувстваш щастлив е, че си загубил връзката с мечтите си. Помисли за това. Кога за последен път направи нещо, което те караше да се чувстваш жив? Кога за последен път се остави да мечтаеш без ограничения, без страх от провал? Когато се движим през живота, фокусирани само върху задълженията и отговорностите, забравяме да отделим време за нещата, които ни вдъхновяват. Твоите мечти имат значение. Те са това, което запалва огъня в теб и ти дава чувство на цел и смисъл. Щастието може да ти се изплъзва и когато живееш за одобрението на другите. Когато се опитваш да бъдеш този, който другите искат да бъдеш, вместо да си вярваш и да бъдеш себе си. Никой не може да определи какво е щастие за теб, освен ти самият. Може би се чувстваш празен, защото не живееш според собствените си ценности, а според очакванията на обществото, семейството или приятелите. Ако е така, време е да си зададеш въпроса: какво искам аз? Какво има значение за мен? Истината е, че щастието изисква усилия. Изисква време, прекарано в саморазмишление, за да разбереш какво наистина ти липсва. Може би ти липсва връзка с хората около теб, истинска дълбока връзка, която надхвърля повърхностните разговори. Може би ти липсва време за себе си, за да се погрижиш за своето психическо и физическо здраве. Или може би ти липсва простото удоволствие да правиш нещата, които обичаш, без натиск и очаквания. Понякога, за да намериш щастието си, трябва да забавиш темпото. В свят, който ни кара да бъдем постоянно заети, може да изглежда почти немислимо да спреш и да се запиташ: как съм? Но точно това трябва да направиш. Позволи си да бъдеш честен със себе си. Какво наистина чувстваш? Какво искаш да промениш? Може би щастието ти се крие в простите неща. В утринната тишина, в аромата на прясно кафе, в смеха на дете, в топлината на слънчевите лъчи върху кожата ти. Толкова често търсим щастието в големите неща, в големите успехи, в перфектните моменти, но всъщност то често се крие в малките неща, които пренебрегваме. Трябва да се научиш да бъдеш мил към себе си. Може би причината, поради която не се чувстваш щастлив, е, че си твърде критичен към себе си. Може би обвиняваш себе си за грешките си или се чувстваш виновен за неуспехите си. Но истината е, че всички правим грешки. Всички сме несъвършени. И това е напълно нормално. Позволи си да се обичаш такъв, какъвто си, и да се гордееш със своя прогрес, независимо колко малък изглежда. Щастието не е крайна дестинация. То е пътуване. То е процес на откриване, на растеж и на свързване с себе си и с другите. И дори когато не се чувстваш щастлив, знай, че това също е част от пътуването. Това е моментът, в който имаш шанс да се обърнеш към себе си, да разбереш какво ти липсва и да направиш промени. Ти заслужаваш да бъдеш щастлив. Заслужаваш живот, изпълнен с радост и смисъл. И може би днес е денят, в който ще започнеш своето пътуване към това щастие. Не се страхувай да се погрижиш за себе си, да си дадеш време, да си простиш и да си позволиш да търсиш това, което те прави истински жив. Щастието е в твоите ръце. Дай си шанса да го откриеш. Защото ти го заслужаваш.